Събота, 14 юли, на Черноморието ще бъде предимно слънчево, но в следобедните часове ще се развие купеста облачност и на места. Главно по северното крайбрежие ще превали и прегърми. Ще духа до умерен север-северо-западен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 21 градуса, максималната ще достигне 29. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от 17 градуса в Шумен до 22 в Бургас. За Добрич 18, в Русе 20 градуса. Максималната температура ще достигне най-висока стойност в Русе 31 градуса. За Бургас и Шумен 29, в Добрич 28 градуса. Температурата на морската вода е от 25 до 26 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В неделя във Варна ще има променлива облачност, възможни са и превалявания от дъжд, а максималната температура ще е около 28 градуса. В понеделник максималната температура ще се запази без промяна и отново ще има променлива облачност, но не се очакват превалявания от дъжд. Във вторник максималната температура ще се повиши и ще достигне 31 градуса. Отново ще има повече облаци.